Здравейте! Днес ще си говорим за един изключително мощен AI асистент, който е създаден за да промени начинът, по който преподавателите подготвят своите материали. Само си представете как си връщате часове от седмицата. Точно това ще разгледаме. Един наръчник за това, как да скъстим най-ценния си ресурс, а именно времето. Знаете ли, всеки преподавател знае отговора на този въпрос твърде много. Четене, после обобщаване, структуриране, часовете просто се изнизват. Този огромен разход на време е всъщност основният проблем, за чието решение ще си говорим днес. А сега нека видим и решението. Важно е да кажем, че това не е просто поредният общ изкуствен интелект. Не, това е специализиран личен асистент, създаден да работи само и единствено с вашите учебни материали. И така, какво точно представлява ноутбук LM? Представете си го така. Това е AI асистент, на когото давате вашите документи, а той ги прочита и след това отговаря на въпроси, които са базирани единствено на тях. Ключовото тук е, че той не търси информация в интернет, работи в затворена система само с вашето съдържание. Това гарантира, че отговорите са винаги релевантни и, разбира се, изгражда доверие. А кой всъщност може да се възползва от това? Приложенията са доста широки. За преподавателите е идеален, разбира се, за подготовка на лекции и генериране на тестове. Но вижте, той е също толкова полезен и за администрацията, която често трябва бързо да се ориентира в сложни правилници и всякакви процедури. Хайде да се потопим в първото голямо приложение – подготовката на лекции. Тук този инструмент наистина блести, защото може да превърне стотици страници с текст в ясен и добре структуриран план буквално за минути. Самият процес е изключително лесен и интуитивен. Първо, качвате източниците си, било то учебници, статии, дори лични бележки. След това задавате въпрос и накрая получавате готов, структуриран план. Наистина е толкова просто. Ето и един съвсем реален пример. Вместо да препрочитате цяла глава, просто задавате команда като тази. Системата ще анализира качените материали, може дори да свърже идеи от различни ваши източници и ще извлече ключовите концепции, които са готови за представяне. Добре, преминаваме към следващата голяма функционалност, която пести тонове време – създаването на тестове. Само си представете, генерирате тест директно от същите материали, които току-що сте използвали за подготовка на лекцията. И тук процесът е също толкова интуитивен. Използвате вече качените документи, поисквате определен брой въпроси и получавате готов тест за секунди. А ето и един съвсем конкретен пример за заявка. Може да поискате тест с избираеми отговори, отворени въпроси или пък друг формат. Това просто показва колко специфични и полезни могат да бъдат командите, които давате. Нека сега направим едно бързо сравнение. Представете си, че трябва да намерите някаква конкретна информация в правилник от 100 страници. Старият начин, изисква ръчно прелистване, бавно е, досадно е, всички го знаем. А сега новият начин. Вместо да четете всичко, просто качвате документа и задавате един-единствен точен въпрос. Например, извади всички изисквания за дипломиране. Отговорът идва веднага. Контрастът е, меко казано, поразителен. Добре, след като разгледахме основите, нека преминем към няколко професионални съвета. Те ще превърнат инструмента от обикновен помощник в истински партньор в работата. Ето няколко ключови добри практики. Първо, организирайте работата си тематично. Второ, използвайте го основно за структуриране. Трето, винаги проверявайте резултатите. Това е супер важно. И накрая, мислете за него като за помощник, който създава първата чернова, а не финалния продукт. А сега един наистина силен трик. Когато задавате въпрос, кажете на асистента каква роля да приеме. Например, отговори като университетски преподавател или пък отговори като административен експерт. Това драстично подобрява качеството и стила на отговора, защото му дава точния контекст. Разбира се, за да използваме който и да е инструмент ефективно, трябва да сме наясно с неговите граници. Прозрачността тук е ключова, за да имаме правилни очаквания и да му се доверим. Хайде да погледнем нещата балансирано.
Най-голямата му сила е, че работи само с вашите документи, но това всъщност е и най-голямото му ограничение. Той не знае абсолютно нищо извън тях. Спестява огромно количество време, но пък може да пропусне някои фини детайли и нюанси. Затова човешката проверка си остава абсолютно задължителна. И така, нека обобщим. Основните ползи са кристално ясни. Огромно спестяване на време, много по-добра структура на материалите и далеч по-лесна работа с всякакви обемни документи. Всичко това го превръща в наистина ценен партньор както за преподаватели, така и за администратори. И за финал един въпрос за размисъл. След като видяхме как този асистент може да трансформира подготовката на лекции и тестове, коя е първата задача във вашата работа, за която бихте го използвали? Отговорът може да бъде началото на един много по-ефективен работен процес.